Велин Жеков ще бъде председател на районната избирателна комисия за предстоящите парламентарни избори на 4 април. Това стана ясно след проведените консултации с партии и коалиции за определене състава на РИК на трети многомандатен изборен район Варна. Заместник председателите и секретарят на комисията ще бъдат определени от Централната избирателна комисия, тъй като партиите не са успели да постигнат консенсус. Районната избирателна комисия във Варна отново ще бъде разположена в спортна зала. Тази година ще има и мобилни секции за хората под карантина, което ще бъде предизвикателство пред организацията на изборите. Припомняме, че през изминалата седмица Народното събрание окончателно реши поставените под карантина да могат да гласуват с подвижна урна. Карантинираните граждани ще заявяват такова гласуване до 3 дни преди изборите. След проверка от Резе те ще бъдат извадени от основните избирателни списъци. Секции ще има в болничните и социални заведения.